На пръв поглед, изборът на аспиратор за кухня изглежда лесен, докато не се изправите пред 100 модела с различни функции, форми и стилове. В това видео ще ви помогнем да се ориентирате, като не ви насочваме към конкретни марки. Ще ви покажем какво е важно при избора, как да избегнете често срещаните грешки и как всъщност да изберете аспираторът, който наистина ще ви върши работа. На пазара има 5 основни вида аспиратори. Нека видим кой за какво е подходящ. Телескопичен. Модел, който се монтира в шкаф и се издърпва само когато ви трябва. Подходящ е за кухни с ограничено пространство или когато искате аспираторът ви да остане почти невидим. Вграден в шкаф или напълно скрит. Този тип аспиратор е изцяло скрит в кухненски шкаф, така че остава напълно невидим в интериора. Използва се често в минималистични кухни, където визията е изчистена и всеки детайл е подреден. Подходящ е не само за малки пространства, а и за по-големи кухни, когато акцентът е върху дизайнерската линия. Стенен или коминен. Това са видимите аспиратори, които се монтират директно на стената. Те често играят роля на дизайнерски акцент и са идеални за кухни, в които аспираторът е част от визията. Островен. Използва се при кухни с островен плод. Монтира се над него и често съчетава мощност и естетика. Налага внимателно планиране още в началото на проекта. Таванен. Таванните аспиратори се вграждат директно в тавана и освобождават напълно пространството над полата. Идеални са за отворени кухни и интериори с модерен и изчистен стил. Мощността е ключова. Използвайте следната формула. Площта на помещението, в което ще поставите аспиратора, по височината по 10, ще ви даде минималната препоръчителна мощност. Например, ако помещението ви е 16 квадратни метра, по 2,6 височина по 10, приблизително ще получите 420 кубични метра на час. Това е минимумът за ефективна работа. Имайте предвид обаче, че ако изберете аспиратор, който е точно с минималната мощност, това означава, че най-вероятно винаги ще трябва да го ползвате на максимална степен. Това означава повече шум и по-бързо износване. Затова е добра практика да изберете аспиратор, който е с мощност по-висока от изчислената. По този начин той ще работи по-тихо, по-ефективно на средни обороти. Шумът също има значение, особено ако кухнята ви е част от отворено пространство. Търсете аспиратори, които предлагат по-ниски нива на шум, за да избегнете дискомфорт. Ако не сте сигурни, консултирайте се с специалист. Добре монтираният аспиратор работи по-тихо, по-ефективно и има по-дълъг живот. Аспираторът не е само необходимост. Той е част от визията, комфорта и здравословната среда в кухнята ви. Ако имате още въпроси или имате нужда от съдействие, посетете шоурумите ни или veto.bg.